Така, след като момчетата махнаха машината от тук, аз сега ще урежа тези храсти и люлък, които са избили в мрежата и идват насам, както и ще измета тази боя, която беше паднала от вратата. И след това продължаваме да нагласяме този кът тук. Така, докато Кале си кастри тук тъй храстчетата. Тези листа тук от лозата ще си ги измия, ще си ги попаря и ще си ги направя за лозови сърмички. Добре. Така, с Миро ще се захваниме ето тук. Виждате как съм си направил някакви рафтове от някакви дъски. Ей така. И съм ги подпрял по средата с кофи. Много шалала. Това нещо не трябва да бъде така. И тук останаха някакви гредички, така по-големи, и сега ще ги слепиме да направим някакви рафчета там. Тъй като те са подпряни с кофи, а тези кофи са пълни с пръст, която не трябва да изсипеме там, за да подравниме. Ти по-тихо говори. Види. Не от тебе. Скрил съм си ги от мене. Винтове с дебела шапка. Широка периферия. Винтове с широка периферия. И ето, приятели, как стана импровизиран рафт. Това си е селски рафт, тук трябва да се слагат някакви селски рафти. Което има, да бъде на сушинка. Определено не е най-хубавото нещо, което Миро е правил. Даже след като приключиме... След като приключиме с ремонтите по двора, най-вероятно ще трябва да го вода някъде да молеем куршум. Но, това е функционално, здраво и, пак казвам, от буклука. Сега, какво следва? На спа? Да. Ето, там може да спиш. Трябва масажи да има, за успокоение. Ще викнем Жеко да те масажира. Сега, обяснявам. Тия масажи не искам. Жеко прави много хубави масажи, ви да ги масажира на работа. Сега, тук това са също... ти си го пробвал, бе? Е, да, ние се масажираме заедно. Това не звучи добре, но Жека, поздрави! Обичам та! Ето. Чакай! Така, ето е мецанка. Тук има лозови листа за босърмички. Добре. За Коледа. Добре, ето така е офъка. Идеално е. Как се кажа, асмата. Тук поизчисти. И както казах, да се върнем на моята схема. Това е 10 на 5 парченце. Тук имам още някакви гредички, ето тези. Тук имам друга, там имам някакви други. Сега какво следва да направим с тези отпадъчни материали? Слагаме ги ето така. Ето така, штрак. И тук слагаме една цяла дъска по продължението, за да си нареди Кали цветята, че гледате какво става. Така, всичките тези цветя трябва да се наредят някъде. Имаме дъски остатъчни. Трябваше да бъдат такива челни дъски, ама още не сме стигнали до тях. Улуци нямаме, така че за кого да слагаме? Да, нямаме си още улуци, но ще имаме един ден. Така, тази я махаме и я използваме точно за тази цел, която ви казах. И тук имаме още една. И така, действаме. След малко ще ви покажем направо готовия резултат. Така, готови сме. Обръщам да покажа. Ето е дъската. Ето. И сега върху тази дъска
навсякъде може да си нареди саксийки. Защото преди Кали се съобразяваше, нали, да ги сложи тук, защото тук падат, котките ги бутат. Сега е по-сериозно. Сега и тук ще сложим едно парченце също, да си стане както трябва. Тарам! И това е готово. Шуши? Спирон. Спирон. Миро наби първия пирон в нашата къща. Ето ти е тук. А втория? Ето тук има още един. Къде отиди, бе? Ето тук. И трябва да отрежа тази видичка и сме готови. А междувременно аз се чистя цветенцата. И след малко ги нареждаш, така ли? Да. Добре. И чакаме лампичките от Алиекспрес. Окей. Ай, пердетата. От той, Алекс. Да. Окей. Така, започнаха саксийките да си идват по местата. Да, това е калибрахоето, което е постригано, защото много беше избояло и спираше да цъфти вече. Затова ето тук си е пуснало нови листенца и ще го подхраня. И така. Добре. Сега аз и Миро. Така, имаме още една лампичка. Ето тук, както виждате. Чистак барсак. Ще сложиме ето там да седи и ще ви обясня след малко какъв ще бъде принципа на тази лампа. А тук, както виждате, не е сложен последният контакт, така че сме спряли тока и сега ще сложа контакта, Миро ще сложи пурата и след това ще пуснем тока и ще заравняваме тук с кофите. Така, сега дигаме бушончето. Оп, става светло. И излизаме навънка да видиме какво се случва. Ще работи. Всичко свети. Сега, какво се случва? От телефончето още не е готово. Мога да ги контролирам. Мога да изгася този край. Ето. И онзи край. Ето. И тази остава дежурна. Винаги. И за да изгасиме тази, имаме тук осветление навес. Просто телефона още не се е. Коста, е? Е, чакай да се. Така, всичко зареди. Това, което исках да покажа, ето осветление навес. Клинк, гасне. Сега, клинк, светва. И дори всичките да са включени, каквото е включено, ето, всичко е включено през телефона, бам, изгасва всичко. Бам, светва всичко. Еми, супер. Ето, тук си имаме контакт. Тук ще бъде люлката. Отстрани ще има рафче. Ето ги цветята. Почва се получават нещата. Много яко. Сега почваме да изсипваме тези кофи. Ето там, за да заравним. Първо ще махнем тези листарлаци и почваме да заравняваме. Така,
ето я люлката, която сега ще бъде монтирана на ето това там. На стойката. На стойката, да. Но мисълта ми е такава, че за момента не слагаме още новата изкуствена трева, защото трябва да се оттъпка хубаво, след което да се сложи малко пясък на местата, на които трябва, и едва след това ще бъде монтирана изкуствената трева, която ще може да я чистим с прахосмукачка. Оле Боже! Е! Ще чистиш с прахосмукачка? Не, хората да не вярват. Няма да лъжиш хората. Все пак за 5 години стигнахме до тука. Е! Има! Кажи, печето че гори. Така, запалихме печката. Трябва да я купим кривка на кюнеца, защото сега това прави лошо на ламарината. На Миро не му харесва. Но смятаме, че това е така доста автентично с печката под навеса навън, поне на село. Поне на село беше така. И това е... И навява хубави спомени. Да, както каза Тидо. Навява хубави спомени. Както си казвам много пъти, ние сме си у нас и у нас може да правим каквото искаме. Нали? Той няколко пъти спомена за навеса, че може да бъде по-нисък, само че на мен така ми харесва много, защото влиза въздух. Сега по това време, колко часа? 10? Не знам, обаче изглежда просто уникално. Да. Много. Сега си представи изкуствената трева, като я сложим и като съберем тук една голяма компания. Да. Е, да. Има. Още три можем да докараме. Ще събереме. Даже може и така на пет да го направим. Той много иска да ми разкаже играта на цветята. Аз нищо не съм направил. Добре, спирай, че имам още малко работа. Часът е 22.23. Вторник, 25 юни. Работим до тъмно. Е, че вие само по тъмно работите. Аз по светло не съм ви виждала. Много не топло лежим през това време. Така, тук заравняваме с подръчни материали. Както се казва, пръст при пръста отива, защото отдолу си е земя. Шишо, нещо ви се хилиш на среща. Библията ли цитираме? Какво става тук? Е, не. Къде не стави битовете? И... това е положението за момента. Заравняват момчетата. Ето всички кофи влезнаха в употреба. Където ме питаха, що ги носите? Що ги държиш там? Ето защо. Защото трябва да се заравни. Нивото се поуправи, стабилизира се. Ето сега трябва да налеем малко. И всичко е 6. Много говориш, наливай. Да. Спирай, след малко пак. Ви грешки, бе. Това бяха 5 неща, които можеш... Така... Сега, малко по-късно, дойде и Люси, не знам дали сме я показали, но да видим какво има в нашата градина. Да видим. Любов моя, какво има? Има едно тикве. Охо! Ето, тук има още. Къде? Ама не, то е мъничко. Това за утре. Да. Така, и отиваме да наберем краставички за салата. Ай! Какво има? Само секунда. Покажи да бъдете колко са високи. Е, колкото тебе. Ето. Да. Дата? 25 юни 2024 година. Доматите са топ. Насадени са преди 2 месеца почти. Добре. Нямаме време да заснимем градината. Иначе всичко е 6. Добре, здраве, утре. Ще направиш видеоци? Да. Добре. Краставичките трябваше да откъснем вчера. Обаче вчера пак бяхме докъсно. О, браво бе, Шишо! Това са на Нетко краставиците. Браво на Нетко. Да. Нашите, т.е. моите, малко по-късно. Твоите са с Мия. Още една изпусна, бе. А, не. Да. Имаш. Оп. Има. Чакай. Да, трябва да ги видим хубаво, защото... дай само... Да не спуснем някой, че до утре ще е прерасла. А тия краставици, колко краставици родили? А те са две педи тия, обобщо взето. Да. Те дъждовете много ги спряха.
А тук има пъпеши. Ето, това са пъпеши, а тези, които са с белечките, мисля, че са тикви. Но ще разберем по-нататък. Доматите от 10 дена не са връзвани. И ето тук, примерно, на този си личи. Тези са едни от най-низките. Нали? Колко е пораснал? 50 см с 10 дена. Супер! И цъфтят, нали? Ето тук, изключително много цъфтят. Пупу. Пупу. Да. Айди. Айде, хора, да слагаме масата. Чай да покажем навес. Е, много яко изглежда. Нали? Да. И с тази допълнителната лампа, която сложихме, много добре. А имаме и чушки вече. Еми, да. Това ни е градината, тук ни е релакс зоната и долу ни е навес. Къде са ни чушките? Значи сладка с тиквички. Тази голямата. Ето. Не, ето я тази голямата. Да. Ехе. Еми супер. Е, човек, трябва да направиш... Поливаме? Да, поливаме. Ето, вижте как... Да, как се полива с капковото. Ето, поливаме по... Кога? Тези жеги поливаме по два пъти на ден, по два часа. На нощ. Да, на нощ. Поливаме веднъж като залезе слънцето и сутринта в 4 часа до 6 пак поливаме. Да, много поливаме, защото много, много големи жеги пред нас. И повдигнатите лихи, нали, това е хубавото, че се оттичат и няма опасност да се преполее растението. Да, оттичат се на това, на пътеките, което не е много хубаво, ама... Да. Какво такова? Да. Айди да ходим да готвиш. Хайде, че стана полунощ. И така, да покажем за последно, защото смятам да сложа край на това видео. Тук си имаме мачоци. Пак осветлението, докато съм до него. Не, ще ви го покажа отдалеко. Ето така изглежда. Вече почти направено. Ето. И ще си хапваме. Само да покажа пак светлината. Може и приглушена светлина. Романтика. Имаме си огънче, романтика. Но сега ще си светнеме. И с това слагаме край на нашето видео. Ще ви оставя още малко кадри на нашата вечеря. Благодаря ви, че гледахте. Ако това, което правим, ви хареса, може да лайкнете, може да станете членове на канала, за да видите още съдържание от нас за новата къща. Благодарим ви още веднъж, че гледате. Чао и до следващото видео.